Ихвасаха за английско и днес ще ви покажа точно откъде можете да... ще ви покажа точно моя компютър, но ще ви покажа само колко е мощен. Така, натискаме това копче. После отиваме в Settings. PC Settings. Там ще ви покажа данните за моя компютър и всичко друго. Ще ви кажа колко е мощен, колко гигахерц е, колко такива неща. Е така, това е моята снимка. Е така, няма да ви покажам точно пароли, такива неща. Ще ви покажа моя компютър. Така, и PC и тем са подобни някакви. Това и както виждате. Така. Така, 3.16 е. Това е. Не знам дали натиснах PC Info, защото гледам от камера. И така, както виждате, тук, ето. Не знам дали ще видите хубаво, но това е. Може да се активира. Така, 4 гигабайта, 20 Hz, така и 64 бита операционна система, 64 басет процесор. Това е. Кристиан PC, просто ето в моя компютър. HP 254 ноутбук PC и много ефикасен. Така. Бай, да се ви знае, чао.